Здравейте, намираме се в Търговище, квартал Вароша. Сега ще покажа най-старата улица с най-старите къщи в града. Първо се намираме в този музей, който се нарича Свещаровата къща. Ето, музея е стара сграда. И тук има и едно оръдие има. 45 мм гаубица. Противотанко оръдие, 45 мм има тук. Ето, изложено е в двора на музея. Здравейте, намираме се в Търговище, квартал Вароша. Това е първата старинна къща, която е и музей. Нарича се Свещарова къща. Ето тук е кръстовището, което се нарича кръстовището на Бряста. Едно време имало стар Бряст и оттам останало името. Това тук е паметника на Никола Симов Курото, който е знаменосца на Ботевата чета. Ето тук се намира паметника, а тази улица се нарича улица Георги Сава Раковски. Ето го музея как изглежда отвънка. И сега ще направим кратка разходка по самата улица. На улицата строителството е запазено да бъде старинно, така че всички нови блокове са в стар стил и не са по-високи от 3 етажа. Ето е тази къща в стар възрожденски стил. Сега е музей. От другата страна се намира музея Славейково училище в Търговище. Славейково училище, ще мина отпред да го видите. Има доста зеленина край него. Това е предшественика на първо средно училище Свети Седмочисленици в Търговище. Това е било първата сграда, която е ползвала училището, когато е открито още преди повече от 170 години. Славейковото училище. Сега ще мина на входа да ви го покажа и продължаваме напред по улицата. Да, iPhone съм взел, за да снимам хубаво. Така, ето го. По европейска програма е реконструирано. Ето го и самото училище. Е, какъв iPhone? iPhone 15 Pro Max. Така, ето го самото училище. Реконструирано. От другата страна е реката, река Врана. Ето, 1963 година е открито училището в Търговище. Вчера бях в хотел Тера Европа и снимах отгоре едно клипче, ви пуснах Тера Европа вечерта. Хотел в Търговище. Така, сутринта ви пуснах лайв край езеро Борово око. Ако сте видяли, и едно клипче имате на езерото, качено е тук, може да го видите после, където показвам и водните лилии в езерото в Търговище. Тук е карта на Търговище, но малко се е увредила вече. Ето стара къща от 1930 година. А тук надолу в пресечката, край Славейковото училище, когато минем, има още един музей. Сега ще го покажа. Това е на регионалния музей Бушчето. Ето го музея. Тук е по принцип се води Захариева къща и е ето. И е офиса на музея в Търговище.
Ето е тази къща, ще ви я покажа. И отдалеко. Здравейте, здравейте на всички. Показваме квартал Вароша в Търговище и старите къщи. Оп, не дей, какво искаш да кажеш, Мартин Василев? Да, няма коли тук. Малко коли има, има път. Ето сега ще видите едно такси минава по улицата. То спря даже. Улица Георги Сава Раковски, по която сега ще продължим, е тясна улица. Винаги от една страна има спрели коли, разминаването е трудно и колите избягват да пътуват по тази улица. Ето тук сега минава една кола. Така, и преминаваме към следващата старинна къща. Ето я тука. Айде, знаете ли как се казва тази къща? Който от Търговище, знае ли как се казва тази старинна къща в Търговище? Тя е също музей. Не знаете? Добре, сега ще ви покажа отблизко. Нея табела входа. Нарича се Хаджи Ангеловата къща. Това е музея Хаджи Ангелова къща. Ето я. QR кода. Можете да направите скриншот, да сканирате и можете да посетите и да видите информация за тази къща, която пише, че е построена през 1963 година. И богато украсена. Сега ще покажем. Тя има възстановка. Възстановени са украсите. Еми, минахме вече край Славейковото училище. Продължаваме напред. Ако има много желаящи да видят, ще сваля клипа и ще го кача в YouTube. Ето етнографската експозиция Хаджи Ангелова къща. Ето самата къща как изглежда. Ето къща, ще покажа сега и орнаментите като украшения. Рисунки, ето, 1963 година е къщата, това е главният ход, Хаджи Ангеловата къща. Добре, ще се постарая да сваля клипа и ще го кача в YouTube да го изгледате. Както мога да кача и клипа сутринта от езеро Боровоко, 44 минути беше лайфа сутринта. Така, продължаваме напред по улица Раковска. Сега тук има две къщи близнаци, като едната къща е стар стил, а другата е ново строителство, може би от преди 20 на години построена, не повече, и е заимстван и е построена със същия стил. И двете къщи са залепени една с друга и изглеждат като къщи близнаци, като тази по-новата дори има такива украшения. Сега ще приближа да видите. Ето, изрисувана е. Това е по-новата къща. А там, където пише компютър на къщата, това е по-старата къща, която е само с боядисана фасада. Тук има офис на компютърна фирма. Така. Тук има някаква малко по-нова къща. А тук е едно от най-новите блокчета, които е построено. Ето, вижте. То не е на много етажи, такова е строителство до 3 етажа. Ето. И малко взаимства старинния стил. Тук има друго блокче, което пак е с приземен етаж магазини, 2 етажа отгоре, а има и трети тавански етаж. Ето, може да видите. Сега ще ви покажа тук долу. Още едно блокче има построено. Ето тук по тази улица, която излиза на едно малко мостче и след това към центъра на Търговище се отива. Ето още едно блокче. Даже в тези двете блокчета тук надолу, даже мисля, че още не са настанили живущи. Съвсем скоро са завършени. Ето тук има още едно червено блокче. И там сред зелената е река Врана. Тези блокчета са малко
по-утрано. И продължаваме по улицата, където започват вече старинните механи. Така, но преди това първо отсреща е старата църква. Тя обаче се пада на друга улица, но тук има един голям камък, ще ви го покажа пред църквата и самата църква. Ето е църквата. Ще мина и на предния вход на църквата да я покажа. Ето тук има един голям камък, който не знам как са го донесли тук. Просто е огромен и на него пише: на жертвите загинали при освобождението на града от Османско иго 30 януари 1878 година. Вижте колко е огромен този камък, който е поставен тук с издълбан надпис върху него. Значи да си представите, камъка е висок колкото мене. 1,73. Така, ето е църквата, а до нея е касаровата къща. Касаровата къща е хубава механа, като тя е обновена, има и открита тераса и места отвънка. В момента обаче виждам, че е заключена и няма как да ви покажа вътре. Касарова къща, може да отидем само до входа на механа Касарова къща. Намира се точно до църквата. Ето я механата, ще погледнем от кога работи. Така, от понеделник до събота работи от 17 до 1.30. Така че заповядайте, ето може да се запишете за резервации и телефона на Касарова къща. Ей, тя е за реклама. Така, Касарова къща. Работно време 17 часа до 1.30 от всеки ден от понеделник до събота, почивен ден, неделя. Така, сега ще ви покажа църквата отпреде. Хода на църквата. Църквата няма да можем да снимем, сигурно няма да има позволение. Но ще покажа още една-две механи по самата улица. Така, ето е самата църква. Да, да, господин Тенев е диджей на доста места се включва. Той е наш колега. Така, ето как изглежда къщата Касаровата отстрани. А ето е и самата църква с висока камбанария. Ето да видите името на църквата. Църквата се нарича храм Свето Успение на Пресвета Богородица. Църквата работи климатик явно. Така, показваме църквата и продължаваме разходката по улица Раковска. Ето я. Църквата, ще помоля да пишете на български език. Така, тук в тази пресечка срещу църквата има още старинна къща. Ето ще ви я покажа, няма да ходя там. И това е заведението, което се нарича Архитекта. Така, тук има и ново строителство, което наподобява старинния стил. Сега ще минем по другата улица. А, не показах чешмата на църквата. Тук има чешма. Ето е, как е оформена. Ето тук е чешмата. Чешмата до църквата.
Така. Ще мина от другата страна на църквата и ще излязам на същото място, където минах нагоре към църквата. Не, само се освежих малко, вода нося в раницата, студена. Църквата е оборудвана с климатична инсталация. И ще минем пак по улица Раковска да покажем още няколко стари къщи, а и не толкова стари, които са превърнати в заведения. Ето това е пак камъка, който ви показах преди малко, поставен в чест на загиналите за освобождението на Търговище. Ето сега пак ще ви покажа надписа. Така, 30 януари 1878 година. Ето я и църквата от другата страна. Добре айфона, добре снима, ползвам и държач штатив, за да чувствате по-малко вибрации, когато вървя. Така. Тук има пак по-ново блокче, което е пак в такъв стил, само че е бяло. Поедисано, а долу е с мрамор. Ето го блокчето тук и сме наново, отново на улица Раковска. Тук има офис на Speedy. Да, телефона, с който чупи съм го оставил на детето, за да не му се чупи телефона. Така, тук има, преди беше заведение, сега е хранителен магазин. Сега тук има една стара сграда, която е малко поизоставена. Само вратата е сменена. Била е нещо преди. Сега малко чака реставрация. На Сашо оставих телефона, Пламя ползва Редми. Така, продължаваме по улицата. Аз малко се разхождам по средата на улицата, но няма коли. Тук има по-нови блокчета. Тук има блокче в тъмно-червено отцветено. И сега ще стигнем до заведението, ресторант Къщата. Ще ви го покажа. Населението на Търговище е смесено. Така, ето ресторант Къщата. А, точно така. Това ни стана четвърти клас. Ето е ресторант Къщата. Това е стара къща, която е превърната в механа. След малко ще вляза вътре и ще ви я покажа. Искам тук да покажа само още едно заведение, което беше затворено известно време и отвори наскоро пак. Да, ще обядам в ресторант Къщата и сега. Но ще спра лайфа тогава. Така, ето тук има още една стара къща, която се наричаше Каршака. Едно време беше заведение, тук на ъгъла точно. Е тази къща. Ето я. Заведението се наричаше Каршака. Вече не работи. Следващата къща имаше друго заведение и то вече не работи. Тук има ново блокче. И ето заведението Механа Халба, която наскоро отвори наново и можете да видите. И можете да видите това заведение. Механа Халба. Паркиране за заведението тук надолу по уличката. Е, с един приятел ще обядваме сега, както заведението лайв, докато обядваме. Така, сега ще ви покажа заведението Къщата. Нататък продължава улицата. А тук нагоре улицата води към болницата в Търговище.
Така, ето я къщата, заведението къщата, което се нарича. Тук има една запазена улица до нея, ще ви я покажа, която е с камъни и кълдъръм. Ето вижте точно до самата къща. Сега ще я покажа да видите коя е улица. Улица е тясна и е с такива редени камъни. Преди време такива са били улиците. Ето. И нагоре вече има доста трева. Ето е и къщата. Така се нарича механа къщата. Влизам сега да ви покажа каква хубава градина има, каква хубава зеленина. Влизаме в ресторант къщата. Ами ако се е наблизо, заповядайте, в ресторанта ще съм. Ето влизаме сега. В ресторант къщата. Механа ресторант къщата. Така. Това е началото. Тук е входа в къщата. Ето има много маси. Вечер е пълно, винаги трябва да се обадите и да си запазите места. Ами това е за сега, хора. Спирам лайфа и ще обядвам. Като има нещо интересно, ще ви пусна пак лайф. Приятен ден на всички и до нови срещи!